Един човек загина, а 16 са ранени при тежка катастрофа между автобус и самосвал на магистрала Хемус. Правната и бюджетната комисия в парламента разглеждат реформите в съдебната система и антикризисните мерки. Край на примирието в Украйна. Киев и Москва си разменят обвинения в нарушения. Вие сте с обедната емисия новини на телевизия Евроком. Тежка катастрофа между автобус и самосвал на автомагистрала Хемус от нечовешки живот. При инцидента, станал в посока София, в района на голяма търговска верига, пострадаха 16 души, сред които и 3-годишно дете. Жертвата е мъж на 73 години. Сигналът е подаден в 1 часа и 8 минути във вторник на телефон 112, съобщиха от СДВР. При происшествието, за съжаление, имаме един загинал участник от автобуса. Други 6 са хоспитализирани в здравни заведения, един от които с опасност за живота и 10, които са пострадали и освободени с леки травми. От полицията уточниха, че шофьорите са с множество нарушения, а единият е шофирал под въздействие на наркотици. Имаме двама водачи. Единият водач е придобил правоспособност, той е роден 1967 година, придобива правоспособност през 1985 година и до момента има регистрирани 45 нарушения на закона за движение по пътищата, като през 2017 година е търпял 10 месеца лишаване от правоуправление. Другия водач на влекача е роден през 1982 година, придобил е правоспособност през 2000 година. Той е с 29 нарушения на закона за движение по пътищата, като също е търпял назад в годините лишаване от правоспособност през 2006 година за 1 месец и през 2008 година за 5 месеца. Това е, което знаем към момента за водачите. Причините за катастрофата се изясняват. Пострадалите са откарани в 4 столични болници – Пирогов, УМБАЛ Света Анна, Военно-медицинска академия и УМБАЛ Царица Йоанна ИСУЛ. Малкото дете и майка му са транспортирани в Пирогов. От най-голямата спешна болница у нас заявиха, че след прегледите лекарите са взели решение, че само една жена на 23 години трябва да остане в лечебното заведение. Другите са освободени за домашно лечение. В реанимация и опасност за живота е 69-годишна жена, приета в УМБАЛ Света Анна. В района се образува голямо задръстване, тъй като изпреварващата лента е напълно блокирана. Междувременно министърът на транспорта и съобщенията Георги Пеев разпореди незабавна проверка на обстоятелствата около тежкия пътно-транспортен инцидент. В позиция до медиите кметът на София Васил Терзиев уточни, че екипите са реагирали незабавно. Според него инцидентът припомня колко е важна безопасността на пътя. Временната парламентарна комисия по правни въпроси прие 3 законопроекта за изменение и допълнение на Закона за съдебната власт, предвиждащи ограничаване на правомощията на членовете на Висшия съдебен съвет с изтекал мандат. Първият законопроект е внесен от Велислав Величков и народни представители от парламентарната група на Продължаваме промяната. Вторият е на Надежда Йорданова и депутати от Демократична България, а третият на Олга Борисова и представители на Прогресивна България. Този на Продължаваме промяната получи подкрепата на 22 от членовете на комисията. 2 гласуваха против, нямаше въздържали се. За законопроекта на Демократична България гласуваха 21 от членовете на комисията. 2 се обявиха против, без въздържали се. Законопроектът на Прогресивна България получи подкрепа на 23 от депутатите, нямаше гласували против и въздържал се. В началото на извънредното заседание председателят на Временната комисия Янка Тянкова заяви, че обществените очаквания към работата на депутатите са изключително високи. Ние, независимо от това, коя политическа партия представляваме, дадохме ясен сигнал към нашите избиратели, че ще държим в това 52-ро Народно събрание да бъдат изготвени, представени и гласувани възможно най-добрите законопроекти. И
изключително голямо предизвикателство е да започваш работа с най-тежкия закон, закона за съдебната власт. Но може би това е причината, високия ви професионализъм, да се увенчае с най-добрите ни бъдещи успехи. Олга Борисова представи законопроекта на Прогресивна България. Тя обърна внимание, че с него се ограничават правомощията на Висшия съдебен съвет с изтекал мандат да взима кадрови решения. Предвижда се още председателите на върховните съдилища и главните прокурори да не могат да се избират за членове на съвета в 7-годишен период след като са напуснали поста. Сред останалите промени, предвидени в законопроекта, стои и забраната съвета с изтекал мандат да определя състави на съдилища и прокуратури, да назначава или освобождава магистрати, както и да приема подзаконови актове и етични кодекси. Надежда Йорданова изложи визията за изменение на демократична България. Предлагаме ограничения на част от правомощията на главния прокурор, които считаме, че са в унисон с измененията в Конституцията в тази част, които Конституционният съд не отмени. И на последно място предлагаме законодателя изрично да забрани, да ограничи увеличаването на числеността на съдебната власт. Велислав Величков коментира, че разглеждането е могло да се отложи с един ден. На първо място той урежда въпроса с това как най-после след, може би, 25 години за първи път в този век или дори 30, да уредим въпроса така, че парламентарната квота да не е партийна, да не е политическа, да не е по квоти. Чухме едни изказвания, които нас ни притесниха, че избора на парламентарната квота на ВСС е функция и резултат от парламентарните избори, каквото там се е получило като съотношение. Това трябва да се получи и във Висшия съдебен съвет. Аз отдавам това нещо на факта, че хората, които го говорят, не са юристи. Временната правна комисия, която беше създадена миналата седмица, се състои от 24 народни представители, 13 от Прогресивна България, 4 от ГЕРБ, 2 от Движението за права и свободи, 2 от Демократична България, 2 от Продължаваме промяната и 1 от Възраждане. Временната комисия по бюджет и финанси разглежда внесените в понеделник от Прогресивна България промени в Закона за защита на конкуренцията и в Закона за защита на потребителите. В понеделник Явор Гечев обясни, че в Закона за защита на конкуренцията се допълва списъка с нелоялните търговски практики. Досегашните 13 нелоялни търговски практики се допълват от управляващите и така стават 31. Въвежда се и цялостен регистър за проследимост. С предложените законодателни мерки се удължава действието на Закона за еврото за 1 година напред. Удължава се изискването за обосновка при показване на цените. Чрез промените в Закона за защита на потребителите се увеличават двойно глобите, които Комисията за защита на потребителите има право да налага. Въвежда се и понятието справедлива цена. Обилни валежи с градушка вчера, достигнала големината на грахово зърно, нанесоха щети в части от община Силистра. Най-сериозно е положението в селата Професор Иширково и Смилец, където са наводнени къщи, дворове и градини. На места отводнителните канали са прелели, а водата е заляла централни улици. Каналите не успяха да поемат огромното количество вода, а по пътните настилки има кални наноси. В общината се очаква обявяването на частично бедствено положение. На този етап няма пострадали хора. На много места са се образували кални наноси, а част от улиците са трудно проходими. Жителите вече разчистват калта от домовете и дворовете си, а с помощта на техника от земеделските кооперации ще започне почистване на засегнатите участъци. След това общината ще организира измиването на улиците. Опасното време продължава и днес.
Код жълто за интензивни валежи в следобедните часове е в сила за цяла Централна и Източна България. Предупреждението е обявено за 18 области – Плевен, Ловеч, Пловдив, Смолян, Велико Търново, Габрово, Стара Загора, Кърджали, Русе, Търговище, Сливен, Ямбол, Разград, Силистра, Шумен, Добрич, Варна и Бургас. Силна буря и градушка нанесоха сериозни щети в района на Мъглиж, област Стара Загора, след като мълния подпали и изпепели къща. Сигналът за инцидента е подаден малко след 20:30 часа, в момент когато над района се е изсипвал проливен дъжд, съпроводен с градушка и интензивна гръмотевична активност. По първоначални данни, именно попадение от мълния е причинило незабавното възпламеняване на покривната конструкция. Към мястото веднага са насочени 2 екипа на пожарната. Въпреки бързата намеса на огнеборците, които са се борили в продължение на часове, огънят е унищожил напълно покрива и втория етаж на къщата. При действията по потушаването на пламъците, първият етаж е бил сериозно наводнен. За щастие няма данни за пострадали хора. Лошото време е причинило щети и в други части на региона, а местните жители съобщават за унищожена реколта, наводнени дворове и прекъсвания на електрозахранването. Тридневното примирие между Русия и Украйна от 9 до 11 май по случай Деня на победата официално приключи в полунощ. Спазването на споразумението беше съпътствано от постоянни нарушавания и активни бойни действия. Паузата бе договорена по инициатива на президента на САЩ Доналд Тръмп. Двете страни взаимно се обвиниха в нарушения. Настъпателните операции на фронта не спряха напълно, докато в Москва се проведе съкратен военен парад на 9 май. Доклад на Министерството на отбраната на Русия, публикуван по обяд на 11 май, посочва, че украинските въоръжени сили са нарушили прекратяването на огъня 23 802 пъти. Те са опитали 32 атаки срещу руски позиции през този период и са ги обстрелвали с артилерия повече от 2500 пъти. Обвиненията на Украйна към Русия за нарушаване на договореното тридневно примирие се фокусират върху продължаващите руски сухопътни настъпления по линията на фронта, масираните атаки с безпилотни летателни апарати и артилерийския обстрел над жилищни райони. Според официалните изявления на Киев и докладите на Американския институт за изследване на войната, руската армия изобщо не е преустановила бойните си действия. Украинските власти съобщиха за убити цивилни граждани и десетки ранени при руски атаки с дронове и артилерия в регионите Харков, Херсон, Запорожие и Днепропетровск. Националното антикорупционно бюро на Украйна, НАБУ, и специализираната антикорупционна прокуратура, САП, официално обявиха бившия ръководител на президентската администрация Андрий Ермак за заподозрян в легализация и пране на пари в размер на 460 милиона гривни, 10,5 милиона долара, свързани с изграждането на луксозен жилищен комплекс край Киев. Вечерта на 11 май прокурори от САП и агенти на НАБУ проведоха неотложни следствени действия, като прокурор Валентина Гребенюк се срещна лично с Ермак на място в автомобила му, за да финализира процесуалните стъпки. Руски медии уточняват, че по време на разговора движението по централната улица Банкова, където се намира и президентството в Киев, е било затворено. Ермак, който подаде оставка от поста си през ноември 2025 година, именно след първоначални обиски, отказа да коментира обвиненията в детайли до приключване на следствените действия.
От офиса на президента Зеленски излязоха с позиция, че е преждевременно да се правят заключения преди края на официалното разследване. Според НАБУ, част от средствата са преминали и през кръга на бизнесмена Тимур Миндич, известен с прякора Карлсон. По проекта са били планирани 4 жилищни сгради и една обществена с фитнес и спа център. Антикорупционните органи твърдят още, че строителството не е било прекратено след началото на войната с Русия, а дори е било ускорено. Случаят е част от така наречената операция Мидас – мащабен корупционен скандал около държавната енергийна компания Енергоатом. Шестима души загинаха при въздушна атака от страна на Израел в село Кфар Дунин, Южен Ливан, според информация от Ливанската национална информационна агенция. 7 са ранените при удара. Израелската армия предупреди жителите на град Сохмор в долината Бека в югоизточен Ливан да се евакуират заради предстоящи бомбардировки в този район. Независимо от примирието, действащо от 17 април, Израел продължава обстрелите на различни места в Ливан, а иранската подкрепяна групировка Хизбула признава участие в атаки срещу израелски позиции. Повишава се отново и напрежението между Иран и САЩ. Говорителят на Комисията по национална сигурност в парламента на Иран, Ебрахим Резаи, отправи предупреждението, че Техеран може да обогати уран до 90%, ниво смятано за оръжеен клас, ако САЩ подновят атаките си. Снощи председателят на парламента Мухамад Галибаф заяви, че въоръжените сили на страната са в пълна готовност, цитирам, да преподадат урок на всеки агресор при евентуално нападение. От днес Кан отново се превръща в световна столица на киното. Тази вечер е официалното откриване на 79-то издание на прочутия международен кинофестивал. В основния конкурс общо 22 филма се състезават за престижната награда Златна палма за най-добър филм, която миналата година беше спечелена от силно политическият ирански филм "Обикновен инцидент" на Джафар Панахи. Но, както обикновено, в навечерието на най-големия кинофестивал в света, темите извън екрана доминират разговорите. Най-вече как да се справим с промените, предизвикани от изкуствения интелект, и решението на Холивуд да бойкотира събитието. Кинофестивалът обаче е подбрал 11 режисьори, които никога не са участвали в конкурсната програма. А легендата Джон Траволта ще представи първия си филм като режисьор. Директорът на Кан, Тиери Фремо, се обяви категорично против изкуствения интелект и неговото въздействие върху индустрията, където загубата на работни места за озвучаващи актьори и преводачи нараства, а сценаристи и актьори се страхуват за прехраната си.